От божествения шепот, който даде начало на небесата и земята, до славната обещание за ново начало, Библията се разкрива като най-великия и въздействащ разказ, разказван някога. Тя не е просто книга, а библиотека от истории, пророчества, поеми и учения, които разкриват сърцето на Бог и съдбата на човечеството. На нейните страници намираме сагата за непоколебима любов, изненадващо изкупление и вечна цел, която се разгръща през хилядолетията. Всяка глава, всеки герой, всяко събитие е звено в божествена верига, която ни свързва със Създателя и ни разкрива Неговия план за нашия живот. Пригответе се за епично пътешествие, където ще преразгледаме стълбовете на християнската вяра, моментите, които оформиха историята, и истините, които продължават да преобразяват животи. Този сценарий е покана да се потопите в същността на Словото, разбирайки как всяка част се вписва в божествения гоблен. Ще видите, че дори сред предизвикателства и падения, Божията вярност надделява и Неговата ръка води всяка стъпка към изпълнението на Неговата воля. Ако сте готови да разкриете великите моменти от Библията и да укрепите вярата си, не забравяйте да харесате това видео, да се абонирате за канала и да коментирате. Моят живот е глава от Божията история. Вашето участие ни помага да разпространим това послание до повече сърца, жадни за Бог. В началото, преди да има форма или празнота, само Божият глас ехтеше в първичната тишина. С върховна заповед, да бъде светлина, Вселената избухна в съществуване, спектакъл от несравним ред и красота. Звездни небеса, плодородни земи, дълбоки морета и цялото разнообразие от живот изникнаха чрез Неговото Слово, като всеки елемент отразяваше славата и мъдростта на Създателя. На върха на този шедьовър, от земния прах, Бог оформи човека, Адам, и вдъхна в ноздрите му дъх на живот, превръщайки го в жива душа. Недоволен от създаването само на едно същество, той оформи Ева от реброто на Адам, установявайки първия съюз, първия дом, модел на общение и партньорство. В Едем, градината на насладата, Адам и Ева ходеха в пълна хармония с Бог, наслаждавайки се на непрекъснат мир, чиста невинност и интимно общение със своя Създател. Нямаше болка, нито болест, нито смърт, само пълнотата на живота и постоянното присъствие на Божественото. Въпреки това, сред това съвършенство, едно дърво се открояваше, дървото на познанието на доброто и злото, чието плод беше забранен, прост тест за послушание и доверие. Това беше възможност за човечеството да избере свободно Бог или себе си. Но сянката на изкушението се приближи, олицетворена в хитра змия, която прошепна съмнения и измама в ушите на Ева. Обещанието да бъде като Бог, познавайки доброто и злото, съблазни човешкото сърце. Ева, факт на непослушание, откъсна забранения плод и го предложи на Адам, който, осъзнавайки своя избор, също яде. В този съдбоносен момент грехът влезе в света, а с него срамът, страхът и отделянето от Бог. Невинността беше загубена и съвършеното общение беше прекъснато. Те се опитаха да се скрият от Божието присъствие, покривайки се с смокинови листа, но гласът на Господ отекна в градината. Къде си? Това не беше въпрос от невежество, а от болка и покана за покаяние. Последствието от непослушанието беше сурово, изгонването от Едем. Вратата на рая беше затворена и ангел с пламтящ меч беше поставен да пази пътя към дървото на живота, предотвратявайки достъпа до безсмъртие в състояние на грях. Човечеството, сега белязано от падението, беше обречено на живот на тежък труд, болка и накрая смърт. Въпреки това, дори сред осъждането, семето на надеждата беше посято. Бог, в своята безкрайна милост, не изостави човечеството. Той обеща изкупител, семето на жената, което ще смаже главата на змията, обещание за изкупление, което ще отекне през всички поколения. Падението, макар и трагично, не беше краят на историята, а началото на още по-голям божествен план, план за спасение и възстановяване, който ще се разгърне през вековете. От този момент нататък историята на човечеството ще бъде историята на търсенето на това изкупление, на борбата срещу греха и на очакването на обещанието за Спасител. Така първият велик момент от Библията ни учи за Божия суверенитет в сътворението, човешката свобода и отговорност и опустошителните последици от греха. Но преди всичко, той ни разкрива дълбочината на Божията любов, която, дори пред лицето на бунта, вече е очертала път обратно към общението. Падението ни напомня за нашата нужда от Спасител, а обещанието за изкупление ни насочва към надеждата, която ще дойде.
Това е отправна точка за целия библейски разказ, съществена основа за разбиране на пътя на вярата и божествения план за човечеството. След изгонването от Едем, семето на греха, посето от непослушанието, започна да покълва и да дава горчиви плодове в историята на човечеството. Първият и най-трагичен от тези плодове беше убийството на Авел от брат му Каин. Факт на завист и гняв Каин проля кръвта на брат си, белязвайки земята с насилие и вражда. Това събитие не беше просто изолирано престъпление, а отражение на нарастващата поквара на човешкото сърце, което все повече се отдалечаваше от Бог и неговите принципи. Злото се разпространяваше като чума, покварявайки обществото и изпълвайки земята с насилие и несправедливост. Библията описва този период като време, когато човешката злоба се умножи по земята и всяка мисъл и стремеж на сърцето му бяха постоянно само зли. Битие 6:5. Пред такава корупция Божието сърце дълбоко се натъжи. Сътворението, което той беше обявил за много добро, сега беше опетнено от греха. Сред този нарастващ мрак един човек се открояваше със своята праведност – Ной. Той беше праведен и непорочен човек в своето поколение, който ходеше с Бог. Факт на съд и милост Бог реши да очисти земята чрез потоп, но в своята безкрайна благодат осигури средство за спасение за Ной и неговото семейство. Бог заповяда на Ной да построи ковчег, гигантски кораб, който да служи като убежище за него, семейството му и по една двойка от всеки вид животно. 40 дни и 40 нощи небесните шлюзове се отвориха и изворите на голямата бездна се разкъсаха, наводнявайки цялата земя. Светът, потопен в собствената си злоба, потъна под водите, свидетелство за божествения съд над греха. Но ковчегът, плаващ над водите, стана символ на Божията вярност и неговото провидение за онези, които му се доверяват. След месеци на чакане гълъб донесе маслинова клонка, знак, че водите са спаднали и че животът започва отново. Божият завет с Ной, запечатан с дъгата, обещаваше, че никога повече земята няма да бъде унищожена от потоп, постоянно напомняне за неговата милост и търпение. Въпреки това, греховната природа на човечеството продължи. Поколенията след потопа, вместо да се поучат от грешките на миналото, отново се разбунтуваха срещу Бог. Факт на гордост и самодостатъчност хората решиха да построят кула, която да достигне небесата, Вавилонската кула. Тяхната цел не беше да прославят Бог, а да си направят име и да избегнат разпръскването по земята, противно на божествената заповед да се разпръснат и да напълнят земята. Тази кула, паметник на човешката арогантност, представляваше опит да се достигне божественост със собствени средства, без нужда от Бог. Бог, в своя суверенитет, се намеси, за да осуети плановете им. Той обърка езиците на строителите, пречейки им да общуват и следователно да продължат работата. Народите бяха разпръснати по цялата земя, давайки начало на различни нации и езици. Това събитие беляза фрагментацията на света и появата на фалшиви богове и идолопоклонство, тъй като човечеството все повече се отдалечаваше от познанието на единствения истински Бог. Историята на Вавилонската кула ни напомня за безсмислието да се опитваме да изградим нещо велико без Бог и за важността на смирението и послушанието на Неговата воля. Тези мрачни моменти от библейската история, от братоубийството на Каин до разпръскването на Вавилон, разкриват дълбочината на човешката поквара и спешната нужда от божествена намеса за възстановяване на изгубеното общение. Но дори сред мрака, светлината на Божието обещание продължаваше да свети, подготвяйки пътя за ново начало и за разкриването на още по-голям план за изкупление. Сред хаоса и фрагментацията на свят, който все повече се отдалечаваше от Бог, светлината на надеждата започна да свети на неочаквано място – Ур-Халдейски. Именно там Бог, в своя суверенитет и благодат, призова един човек, Авраам, който по-късно ще стане известен като Авраам, бащата на множество. Божественият глас отекна в сърцето му с изключително обещание и предизвикателна заповед: излез от земята си, от роднините си и от бащиния си дом и иди в земята, която ще ти покажа. И ще те направя велик народ, и ще те благословя, и ще възвелича името ти, и ти ще бъдеш благословение. Битие 1:2, 1-2. Това не беше обикновено предложение, това беше покана за радикална вяра, да оставиш всичко зад себе си и да следваш непозната посока, без карта, без гаранции, само Божието Слово. Авраам, в забележителен акт на вяра, се подчини. Той тръгна, без да знае къде отива,
напълно доверявайки се на обещанието на този, който го призова. Това пътуване на вяра не беше лишено от предизвикателства. Имаше моменти на съмнение, на чакане и на изпитание. Обещанието за син, който ще бъде наследник на завета и баща на велик народ, отне много време, за да се изпълни. Авраам и Сара остаряха и човешката надежда изглеждаше да изчезва. Но Бог, верен на своето слово, се намеси чудотворно и в старостта на Сара се роди Исаак, синът на обещанието, живо свидетелство за Божията сила да изпълни невъзможното. Исаак, чието име означава «смях», донесе радост и обнови вярата на родителите си. Чрез Исаак, линията на обещанието продължи, преминавайки към Яков, който по-късно ще бъде наречен Израел, и от неговите 12 сина, които ще дадат началото на 12-те племена на Израел. Обещанието, дадено на Авраам, не беше само за многобройно потомство или земя, то беше за благословение, което ще се разпростре върху всички семейства на земята, сочейки към идването на Месията, който ще произлезе от тази линия. Авраам стана баща на вярата, пример за непоколебимо доверие в Бог, дори при най-неблагоприятни обстоятелства. Неговата история ни учи, че вярата не е отсъствие на съмнение, а решение да се доверим на Бог въпреки съмненията. Това е убеждението, че този, който е обещал, е верен да изпълни. Призивът на Авраам бележи повратна точка в библейската история. Бог, който се беше занимавал с човечеството като цяло, сега избра един човек и неговото семейство, за да започне конкретен план за изкупление. Чрез този народ, Израел, Бог щеше да разкрие своя закон, своите цели и да подготви пътя за идването на своя син. Обещанието, дадено на Авраам, е основата на цялата история на спасението, решаваща връзка, която свързва сътворението с изкуплението. То ни напомня, че Бог е Бог на обещанията и че Неговите обещания са верни и истински. Той е Бог, който призовава, който води и който изпълнява всичко, което обещава, дори ако отнема време и изисква вяра. Нека историята на Авраам ни вдъхнови да се доверяваме на Бог на всяка стъпка от нашето пътуване, знаейки, че Той е Бог, който превръща невъзможното в реалност и който ни води към бъдеще на благословение и цел. Обещанието, дадено на Авраам за велик народ, започна да се разгръща по неочаквани и понякога болезнени начини. Историята на Йосиф, един от синовете на Яков, е живо свидетелство за божественото провидение, което действа дори сред предателство и несправедливост. Продаден като роб от собствените си братя, отведен в Египет, Йосиф се сблъска с фалшиви обвинения и години затвор. Въпреки това, при всеки обрат, Божията ръка беше върху него, издигайки го от роб до управител на Египет, втората по големина власт в нацията. Неговата мъдрост и проницателност, дадени от Бог, му позволиха да тълкува сънищата на фараона и да подготви Египет за години на глад. Кулминацията на историята на Йосиф е мощен пример за прошка и помирение. Когато братята му, без да го разпознаят, дойдоха в Египет в търсене на храна, Йосиф им прости, разкривайки самоличността си и спасявайки семейството си от глад. Тази среща не беше просто семейно събиране, а изпълнение на Божия план за запазване на линията на обещанието. Семейството на Яков, сега Израел, слезе в Египет, където процъфтя и се умножи, превръщайки се във велик народ, точно както Бог беше обещал на Авраам. Въпреки това, с течение на поколенията, ситуацията се промени драстично. Нов фараон, който не познаваше Йосиф, се възкачи на власт и, страхувайки се от нарастването на израилтяните, ги пороби, подлагайки ги на принудителен труд и брутално потисничество. Викът на израилския народ се издигна до небесата и Бог, верен на своя завет, чу стенанията на своя народ. Сред това робство Бог издигна неочакван водач, Моисей. Роден сред преследване, спасен от водите и отгледан в египетския двор, Моисей беше подготвен от Бог да бъде освободител на своя народ. След преобразяваща среща с Бог в горящия храст, Моисей беше изпратен обратно в Египет с ясно послание до фараона: пусни народа ми. Фараонът, своята арогантност и закоравялост на сърцето, отказа да освободи израилтяните. Тогава Бог изпрати 10 опустошителни язви върху Египет, като всяка от тях демонстрираше силата и суверенитета на Господ над египетските богове и над природата. От превръщането на водата в кръв до смъртта на първородните, язвите бяха неоспоримо свидетелство за Божията сила и Неговата решимост да освободи своя народ. 10-та язва, Пасхата,
бележи кулминацията на освобождението, когато ангелът на смъртта премина над Египет, пощадявайки къщите, белязани с кръвта на агнето, предвестник на Христовата жертва. Накрая фараонът отстъпи и израилтяните напуснаха Египет в голямо шествие. Но свободата бързо беше застрашена, когато фараонът се разкая и преследва народа до бреговете на Червено море. С приближаващата египетска армия и морето пред тях, ситуацията изглеждаше безизходна. Но Бог, още веднъж, демонстрира своята чудотворна сила. Моисей протегна жезъла си над водите и Червено море се раздели, създавайки сух път за преминаване на народа. Водите се затвориха над египетската армия, осигурявайки пълното освобождение на Израел. Това епично чудо не беше просто историческо събитие, а мощен символ на освобождението, което Бог предлага на всички, които му се доверяват, отваряйки пътища там, където няма, и превръщайки невъзможното в реалност. Пътуването на Йосиф и Моисей ни учи за божественото провидение, Божията вярност в изпълнението на неговите обещания и неговата сила да освободи своя народ от робство, било то физическо или духовно. След грандиозното освобождение от Египет, израилският народ, вече свободен, тръгна на пътешествие през пустинята към обетуваната земя. Именно на планината Синай, сред гръмотевици, светкавици, дим и звук на тръба, Бог се разкри по величествен и тържествен начин. Там той даде на Моисей 10 заповеди, сърцето на завета, морален и духовен кодекс, който разкриваше неговия свят и праведен характер и който щеше да служи като ръководство за новосформираната нация. Тези заповеди не бяха просто правила, а божествени принципи за живот на праведност, справедливост и любов, както към Бог, така и към ближния. Законът, макар и да разкриваше греха и човешката неспособност да го спазва съвършено, също така посочваше нуждата от Спасител и Божията благодат. 40 години израелските ши из пустинята, период на изпитания и учене, където Божията вярност постоянно се проявяваше чрез манна от небето, вода от скалата и защита от враговете. Въпреки това, неверието и непослушанието на едно поколение им попречиха да влязат в обетованата земя. Моисей, великият водач и законодател, видя земята отдалеч, но не можа да влезе в нея. Преди смъртта си той възложи на Исус Навин, човек, изпълнен с дух и мъдрост, да поведе народа в завладяването на земята, която Бог беше обещал на Авраам. Исус Навин пое ръководството със смелост и вяра, а първото голямо предизвикателство, с което се сблъскаха, беше укрепеният град Йерихон. Неговите стени изглеждаха непревземаеми, пречка, която беше невъзможно да се преодолее с човешки средства. Но Бог имаше различен план. Той нареди на Исус Навин да марширува около града веднъж на ден в продължение на 6 дни, а на 7-я ден да марширува 7 пъти, като свещениците свирят с тръби и народът вика. Факт на вяра и послушание народът следваше божествените инструкции. И при звука на тръбите и вика на народа, могъщите стени на Йерихон се срутиха, неоспоримо свидетелство за Божията сила и ефективността на вярата. Завладяването на Йерихон не беше конвенционална военна победа, а демонстрация на Божия суверенитет и че обетованата земя ще бъде завладяна не с човешка сила, а с вяра и послушание на Неговото Слово. Тази фаза от библейската история ни учи за значението на закона като откровение на Божия характер и като ръководство за свят живот. Тя също така ни показва, че Божието обещание се изпълнява чрез вяра и послушание, дори пред лицето на привидно непреодолими препятствия. Пътуването през пустинята и завладяването на обетованата земя са мощни метафори за нашия собствен път на вяра, където сме призовани да се доверяваме на Бог на всяка стъпка, да се подчиняваме на Неговото Слово и да постоянстваме в търсенето на обещанията, които Той има за нас. Нека историята на закона и обетуваната земя ни вдъхнови да търсим святост, да се доверяваме на Божията сила и да завладяваме Йерихоните в живота си чрез вяра. След завладяването на обетованата земя Израел навлезе в нова фаза от своята история, белязана от преход от пряка теокрация към монархия. Народът, желаейки да бъде като другите народи, поиска цар. Бог, в своя суверенитет, позволи това, но не без предупреждения за опасностите от човешкото царство. Саул беше първият цар, но неговото непослушание доведе до отхвърлянето му. На негово място Бог избра млад пастир, Давид, човек, по сърцето на Бог, Деяния 13 часа и 22 минути. Историята на Давид е една от най-важните точки в библейския разказ, пример за вяра, смелост и покаяние.
Неговата победа над велика на Голият, само с прашка и камък, стана символ на вярата, която премества планини, и на доверието в Бог, който дава сила на слабите да побеждават силните. Давид стана могъщ и праведен цар, обединявайки израилските племена и установявайки Иерусалим като столица. Той пожела да построи храм за Господ, но Бог запази тази задача за сина му, Соломон. Соломон, известен със своята мъдрост, помоли Бог за проницателност, за да управлява народа, и Бог му даде несравнима мъдрост, както и богатства и слава. Под неговото управление храмът беше построен, великолепна структура, която стана център на поклонение в Израел, и Божията слава слезе върху него. Въпреки цялата мъдрост и просперитет, сърцето на Соломон се отклони. Той се ожени за много чужденки, които го накараха да се покланя на други богове, което доведе до разделянето на царството след смъртта му. Царството на Израел се раздели на две – Северното царство, Израел, и Южното царство, Юда. От тогава историята на Израел беше белязана от цикъл на послушание и непослушание, на възраждане и отстъпничество. Бог, в своята вярност, издигаше пророци, смели мъже и жени, които говореха от Негово име, изправяйки царете и народа пред техните грехове, призовавайки ги към покаяние и обявявайки съд и надежда. Пророци като Илия, Елисей, Исаия, Еремия и Езекиил изиграха решаваща роля в поддържането на пламъка на вярата сред духовния мрак. Те предупреждаваха за последствията от идолопоклонството и несправедливостта, но също така посочваха обещанието за Месия и бъдещо възстановяване. Въпреки това, упоритото непослушание на народа доведе до пленничество. Северното царство беше отведено в плен от Асирия, а Южното царство, Юда, беше завладяно от Вавилон. Иерусалим беше разрушен, храмът беше изгорен и народът беше отведен в изгнание, период на голямо страдание и унижение. Сцени на огън, руини и опустошение белязаха тази фаза от историята. Дори в изгнание, Божията вярност се прояви чрез хора като Даниил, Седрах, Емисах и Аведнего, които останаха верни на Бог сред преследване. В лъвската яма, в пламъците на пещта, Бог чудотворно ги избави, демонстрирайки своята сила и суверенитет дори в чужди земи. Тяхната вярност светеше в мрака, служейки като мощно свидетелство за езичниците. Тази фаза от библейската история ни учи за значението на послушанието на Бог, последствията от идолопоклонството и непослушанието и Божията вярност в изпълнението на Неговите обещания, дори пред лицето на съда. Тя също така ни показва решаващата роля на пророците като говорители на Бог и устойчивостта на вярата сред незгоди. Историята на царете и пророците на Израел е огледало за нашия собствен път на вяра, разкривайки постоянната битка между Божията воля и човешката склонност към грях, но винаги сочейки към надеждата за Изкупител, който ще дойде, за да възстанови всичко. След векове на пророческо мълчание и тревожно очакване, божественото обещание, изтъкано от Едем и повтаряно чрез Авраам, Моисей, Давид и пророците, беше на път да се изпълни. Пророците бяха предсказали идването на страдащ слуга, който ще поеме върху себе си беззаконията на народа, и на смирен цар, който ще дойде, яздейки на магаре, носейки спасение. В тиха нощ във Витлеем, под блещукащи звезди, вечното слово, което беше с Бог и беше Бог, стана плът и обитаваше сред нас. Едно дете се роди в скромна конюшня, сред животни, увито в пелени и положено в ясли. Исус Христос, Божият син, обещаният Месия, дойде на света не с пишност и обстоятелства, а със смирение и простота, изпълнявайки пророчествата, които го предшестваха. Неговият живот беше живо свидетелство за Божията любов и благодат. Той изцеляваше болни, освобождаваше потиснати, учеше с власт и прощаваше грехове. Неговото послание беше революционно, Божието царство беше дошло, царство на благодат, справедливост и любов, което щеше да преобрази сърцата на хората. Той обичаше грешниците, маргинализираните, отхвърлените от обществото, показвайки, че Божията любов достига до всички, без разлика. Исус не дойде, за да му служат, а за да служи и да даде живота си като откуп за мнозина. Той ходеше из Галилея, Юдея, Самария, проповядвайки добрата вест на Евангелието, призовавайки хората към покаяние и вяра. Неговите чудеса не бяха просто демонстрации на сила, а знаци на Божието царство в действие, възстановяващи божествения ред и разкриващи състраданието на Отца.
Той оспорваше човешките традиции, които замъгляваха божествената истина, изправяше се срещу религиозната лицемерие и разкриваше истинската същност на закона, да обичаш Бог над всичко и ближния си като себе си. Неговият живот беше съвършен пример за послушание на Отца, на смирение и на служение. Той живя живот без грях, ставайки непорочното агне, съвършената жертва за изкуплението на човечеството. Раждането на Исус бележи централната точка в историята на спасението, изпълнението на всички божествени обещания. Той е Емануил, Бог с нас, мостът между небето и земята, видимото проявление на невидимата Божия любов. Неговото идване на света не беше просто историческо събитие, а повратна точка, която промени хода на човечеството завинаги. Нека раждането на Месията ни вдъхнови да празнуваме идването на Исус в сърцата си, да живеем според Неговите учения и да споделяме надеждата, която Той донесе на света. Животът на Исус, белязан от чудеса, учения и безусловна любов, кулминира в най-големия акт на саможертва в историята – Неговата смърт на кръста. Това събитие, макар и трагично и болезнено, не беше случайно, а изпълнение на божествения план за изкупление, начертан преди основаването на света. Исус, Божието агне, което отнема греха на света, доброволно даде живота си, за да помири човечеството с Отца. Разказът за разпятието е свидетелство за дълбочината на Божията любов и сериозността на греха. Предаден от един от своите ученици, Юда Искариотски, Исус беше арестуван и подложен на поредица от несправедливи съдебни процеси. Фалшиво обвинен, той беше осъден на смърт, въпреки че не беше извършил никакъв грях. Тълпата, манипулирана и сляпа, викаше за неговото разпятие, предпочитайки освобождаването на престъпник. Исус, царят на царете, беше унижен, бичуван и коронясан страни, понасейки подигравки и присмех. Носейки своя собствен кръст, той измина болезнения път до Голгота, мястото на черепа, където щеше да бъде разпнат между двама разбойници. Прикован на кръста, с прободени ръце и крака, Исус понесе неописуема болка, както физическа, така и духовна. Там той пое върху себе си греховете на цялото човечество, ставайки съвършената и окончателна жертва. Неговите думи на кръста, като «Отче, прости им, защото не знаят какво правят», Лука 23 часа и 34 минути, разкриват дълбочината на неговата любов и милост, дори сред страданието. Небето потъмня, земята се разтресе и завесата на храма, която разделяше светая светих от народа, се разкъса отгоре до долу, символизирайки, че пътят към Бог сега е отворен за всички, чрез Христовата жертва. С последен вик, свърши се, Йоан 19 часа и 30 минути, Исус предаде духа си. Смъртта на Божия син бележи момент на тишина и мрак, привиден край на надеждата. Но всъщност това беше изпълнението на обещанието, победата над греха и смъртта. Кръстът, който изглеждаше символ на поражение, стана най-големият символ на Божията любов и изкупление. Той ни напомня, че цената на нашия грях е платена и че помирението с Бог е възможно чрез жертвата на Исус. Нека дълбочината на кръста ни доведе до огромна благодарност и до живот на пълно предаване на този, който даде живота си за нас. След мрака на кръста и тишината на гроба, третият ден настъпи с най-славната и триумфална новина в историята – Исус Христос възкръсна. Камъкът, който запечатваше гробницата, беше премахнат, не за да може Исус да излезе, а за да може светът да види, че гробницата е празна. Жените, които отидоха до гробницата, за да помажат тялото на Исус, намериха ангели, които им съобщиха: «Той не е тук, възкръсна», както беше казал Матей 2:8-6. Това послание отекна през вековете, превръщайки тъгата в радост, отчаянието в надежда, а поражението в победа. Възкресението на Исус не беше просто историческо събитие, а основата на християнската вяра. Ако Христос не е възкръснал, нашата вяра е напразна и ние все още сме в греховете си. 1 Коринтияни 15 часа и 17 минути. Но тъй като Той възкръсна, ние имаме сигурността, че смъртта е победена, грехът е простен и спасението е реалност. Възкресението на Исус е неопровержимо доказателство за Неговата божественост, за Божията сила над смъртта и за изпълнението на всички Негови обещания. Той възкръсна в прославено тяло, явявайки се на своите ученици по различни поводи, ядейки с тях, учейки ги и потвърждавайки реалността на своята победа. Възкресението на Исус предлага вечна надежда на всички, които вярват в Него.
То ни гарантира, че както Той възкръсна, така и ние ще възкръснем за вечен живот с Бог. Смъртта не е краят, а преминаване в присъствието на Господ. Тази истина ни освобождава от страха от смъртта и ни дава сила да живеем с цел и радост, знаейки, че нашето бъдеще е сигурно в ръцете на възкръснал Спасител. Възкресението на Исус е основата на нашата надежда, източникът на нашата радост и гаранцията за нашата победа над греха и смъртта. То ни потиква да живеем живот на вяра, послушание и служение, с нетърпение очаквайки Неговото второ пришествие. След 40 дни на явления и учения, Исус се възнесе на небесата, пред очите на своите ученици, обещавайки, че ще се върне по същия начин, по който си отиде. Неговото възнесение бележи края на Неговата земна мисия и началото на Неговото непрекъснато застъпничество за нас отдясно на Отца. Но обещанието за Неговото завръщане е надеждата, която ни подтиква да живеем всеки ден с очакване, знаейки, че Той ще дойде, за да вземе своята църква и да установи своето вечно царство. Нека възкресението на Исус ни вдъхнови да живеем живот на победа, да проповядваме надеждата на Евангелието и да очакваме с радост деня, когато ще го видим лице в лице. Стигнахме до края на това епично пътешествие през великите моменти от Библията, разказ, който се простира от величественото сътворение до славното изпълнение на всички неща. Видяхме Божия суверенитет на всеки етап, от дъха на живота в Адам до обещанието за ново небе и нова земя. Свидетели сме на трагедията на падението, разпространението на греха и спешната нужда от изкупление. Преминахме през непоколебимата вяра на Авраам, чудотворното освобождение на Израел от Египет, откровението на закона на Синай и завладяването на обетованата земя. Наблюдавахме възходите и паденията на царе и пророци, Божията вярност сред непослушанието и обещанието, изпълнено в раждането, смъртта и възкресението на Исус. И накрая, зърнахме откровението, разкриването на Божия окончателен план, където доброто триумфира над злото и всичко е възстановено в Неговото съвършено присъствие. Всеки от тези моменти не е просто историческо събитие, а жива истина, която отеква в сърцата ни днес, оформяйки нашата вяра и ръководейки нашите стъпки. Библията не е просто древна книга, тя е живото Божие Слово, ръководство за живота, източник на надежда и откровение на Неговата безусловна любов към нас. Тя ни призовава към дълбока връзка със Създателя, да живеем според Неговите принципи и да очакваме с нетърпение Неговото завръщане. Нека това пътуване през великите моменти от Библията е укрепило вярата ви, задълбочило разбирането ви и ви е вдъхновило да живеете живот, който прославя Бог във всичко. Не забравяйте, че вие сте част от този велик разказ и животът ви има божествена цел. Ако този сценарий е докоснал сърцето ви, споделете го с някой, който се нуждае от това послание на надежда и спасение. И за да завършим, коментирайте подолу: аз съм част от великия разказ на Бог, вашето взаимодействие ни помага да разпространим това преобразяващо послание до повече хора. Нека благодатта и мирът на нашия Господ Исус Христос бъдат с вас, днес и завинаги.